Стела, да не си бременна? Нали ти бях дал противозачатъчно? Оставихме го на Ераклион. Глупачка! Бързо техна! Пий твоето да не стане като с Стела и да издуеш коремо. Хайде, Буми, ти бързо! Чакайте малко. Едно хапче в кутията липсва. Кой ли го е изпил? Старата госпожа Грифин, директорката на облачната кула. Валтор! Да не би да си е мушнал под пейката и да си направил на щайга? О, да. Е, тя как ти пусна? Известен съм с това, че съм убедителен. Сега ще я питам. Госпожо Грифин, спахте ли с Валтор? Това е лъжа. Лимузината му не влезе ли в гаража ви? Махай се от тук. Резил! Резил! Сега ще кажа на Фарагонда. Само следвах съвестта си. Опитвах се да поправя миналите си грешки. И поправихте ли ги?